хора, хванахме много рядък вид риба, която много трудно се хваща на воблер. Държа я тук в ръката си, останете до края на това видеото, за да разберете каква е. Мазало, направо ми дръпна въдицата от ръцете, барбар с камерата, надявам се не съм е заснел и с подводната камера. Чайте, че тук едни кангали ни дебнаха преди малко, поне те да са изчезнали. Нищо, не се отказваме и продължаваме се някъде, евентуално може и да ги набараме. Ако не, просто ще си остане клип капо. Разперите голяма града, щуките пълно мъртвило беше обрасло цялото нещо, а там ги бяхме разбили на същото място. Страхотно канал, че си намерихме за кефали, викам сега ще влезе по средата и ще измажеме. Гредоред след гредоред. Да видим, сега вече ще тръгнем надолу по пресъхналата река и да видим какво ще се случи, ще търсим някакъв голям вирд, дето са се набили всичките риби в него, знам ли? Пишете вие какво правите в такива ситуации. Обратно в къщи или продължавате да се борите. Опит номер 4. Правим четвърти опит за риболов. Не ме и отразяват. Явно са мирни риби. Много е плитко и тук. Ужас, хора, ужас. Вижте, щом реката има водна леща, значи представете си за какво става въпрос. Тотал щета. Положението и чине е розово. Водата е бистра, не искаш и ги пробвам с нещо друго. Чакайте, ги пробвам с поповата лъжичка. Ако зеленото ги дразни, май или удари, или закачка. Къде сме ние ли? Къде сме ние в момента? Ух, браво бе! И, какво си ти бе? Знаех си, че ще удари на поповата лъжичка. Разперче ли бе? Кажи честно! Разпер бе? Ние къде ги търсиме? Те къде са били разперите? Его, Дон Расперос. Страшно, да аз викам, бай, то кефал как удари. Първата риба на шибучицата разперче. И то страхотно разперече. Ей, то като за аквариума, ще моля го занесем жив. Я гледай. А, само разперно имаме в аквариума, но това го имам и на, имам го и удар. Казах ви, хора, удари на поповата лъжичка. Просто им трябва нещо, което е естествен цвят. Готино разперче, те няма къде да са в течението. Може да има и гиганти тук по теченията, сега ще проверим. И това е севтето на шибучицата. Шибучицата се оказа зверска, мята 8 грама с всичка сила. Няма никакви проблеми да ги метне и направо пръска. Мята и 12 и 13 грама и адски стегната, става идеално за универсалка. За универсален лайт е страхотна. Те първо ще и проведем тестовете. Айде, пускаме рибката обратно. Е, няма такъв кеф да хванеш на твоя си въдица и на твой воблер с твоето лого. Страшен кеф. Ели ти бе? И починахме ги. Ти на това дублета ли удари? Ей, добър си, добър си, чай ще штрахна. Почваш с трофи клензил, ей, да ти го забия в пръста, поне да стане интересно, да се смея. То ниндил. За какво тръгнахме, какво ловиме? Чакай да го снимаме, бе. Мога да ти е единствени. Що пребара от моите примамки, бе? А тоя Дон Расперос удари нека е зад камъните. Те откъдете взе там отдалечето? Е тука. Ма и разперчето удари е тука, бе. Не имате, отнема река, братле. А къде са големите? Ето на дибокото е. Оп! Да, е тука, е тука тръска, бе. Е тука ме притръска и сега пак. Майко! Това чухте ли го? Штука! Штука! Това беше огромно! Огромна штука! Кой взима и въдиците и приманките? Мале, това беше огромна вече! Кой взима и въдиците и приманките? А, то тук е много плитко! Е там, е оттам излезна некъде костурчетата. Откъде? От тръбчета. Е там под коня, ама откъде излезна? Аз само чух как и шляпа, брат. Но беше огромна штука. Нема те, нема къде да идат. Те виж, че реката е на педи. Чакай да ги видим какви са. Че май са някакви бебешанци. То е много плитко тук. Е, тук са за чъпъга идеално. Не, а това са някакви оклейци, даже не го изследват. Хедшот!
Тая въдичка има пауър. Първото кефалче. Хоп! За мен е първото. Ромбаки са фана едно. Вече имам три вида риби. Цъкам на брояча. Значи получава се супер white of риболов. Екстра. Трябва да се търси течение и ние ще ловим малки рибки, хора. Това е. Реката е направо много зле. Пак че има някаква риба. Се надяваме, че ще хванеме. Ей там пак. Е там ми удари. Не знам дали ми удрят риби или удрям дъното. Удрям дъното най-вероятно. А в оберчето е плитко. Не мога да разбера. Риби ли са, дъно ли е? Нещо го тупа. Дъното е тук, е плиткаче. Обаче вижте какъв кастинг прави това нещо с 2-грамова примамка. Водицата е много чувствителна, хареса ми. Ще си лова с нея. Супер чувствителна е. Тук излизаме на този остров. И сега видим, е там. В тревите би трябвало да има рибки. О, Бако Румен пуска камерата. Мога да е хванал нещо. Рубриката го след го. Ще покажа на Мишенко. Мишенко, гледаш ли? Гол след гол. Гледа. То беше хубава риба. Майко! Не бати рибата. Това направо те измести. Ти го помисли за закачка. А беше страшна риба, бе, човек. Майко! А ти какво викаш закачка? И два пъти така го разтръска да се откачи. Щом го помисли за закачка? Та беше от хубавите, Румене, Румене. Само видях едка как прави. Викам, това, що ме засича, що ме извади. И го гледам, прави така да откача. Аз го видях, че е риба, им че не го усещам. И викам, край. Преяде го. Тоя път дръж закачката, здраво, Румене. Уууу, готнал е целият бубле. Майко, от тая е хубава. О, тая е хубава. На ръба си, на ръба си. Е, дай да, изкарай я. Отиде. Оха! Оха! Да, това е хубава штука, бе! Чакай, че ми среза пръстите тая. Майко, как е глътнава, брато! Леле! Яшаш, яшаш штука! А, гле! Белото чебесим! Го е сганала в устата! Леле, леле, леле! Хубав штук! Ева, ева! Ииии, накосам, накосам! Казах ти аз, че белото си е бел! Гледай как е минало от тук, от тая страна на устата и реално това е помагало да ни се търка в зъбите, виж? Да. Нито напред, нито назад, иначе си изготвен от всекъде. Ако беше е така нормално, направо си изготвен. А, да, тя гледай, от тая страна няма зъби. Да, е, гледай, няма зъби от тая страна. Те си изпадали тия резеците големите. Е, извади си късметче. На меджи кранка. На меджи кранка ми удари. Браво е. Опа. Кефал на меджи кранка. Екстра кефаленце на меджи кранка. О, супер. Ето го, хора, това е меджи кранка. Подобно е на чубито, с което Румен хвана. Обаче е много интересно. По-интересна и по-изострена форма. Супер рибка, а въдицата ги усеща уникално. Ето тук шляпът, сигурно ще имаме и други кефали. Ето го рибенцето. Ето го и как изглежда воблера, този цвят е топ точно за бистра вода тук. Има си и тракалки. Ето какво става от бързане, Румен да не ви фане рибата. Да го пусна да не метне преди мене и това се раздвилня и ми заби кукката в пръста. А чухте ето какво изтропа. Айде. Фу, айде бе, ми откачи пръста. Айде, завиждане. Сега ще заходим от горната страна на вира. Да видим дали може евентуално да... Да метнеме там, оха, тук си е бая дивичко, да видим дали може да метнем в бързата вода и ако евентуално има вирче,
съответно ще хванем нещо, ама не е ясно. Няма да пробваме с това. Така, Вира, е там би трябва да се пада. Не, не го штърчим. Искам да видя какъв му дава гущера, ама избях. Трябва му, че не се чува вода. Трябва да е тук някъде. А, да, вижте го как е. Чакайте, Вира, че... Обикновено рибите са... на втичалото. Даже няма живот тук. Странно. Слезна и ще пробвам там в големия Вир. Затова сме дошли все пак. Буквално най-откьора варива тук. Скачаме да видим. Не, сега е тук, ако не. Тук има водовъртежи. Оп, скочи рибка. На топ мястото няма риба. Това не са били... А, помислих го за момент, го помислих. Той е за костур. Кефалче на Миц. Е, това е много добро японско воблерче. С очето на газа. Супер рибка. За първи път тествам банката на шибучицата. Работи перфектно. Това е воблер под 5 грама. И пръчката го мята мега добре. Също се справи с 10 грама. За сигурност, ако правя следващата версия на тая въдица, ще я направим по съвсем различен начин. Ето го. Опа! Ще я пропадна. Изненада! Мица лови всичко. Костурче. Страхотен костур. Е, гати кеф. Това не го очаквах. Пърчи. Супер костурче на мица. Е, страшен кеф и това дебелято. Добре ги напукахме. Хванах три поредни костура, обаче не е снимало съответно. Три хвърляния, три костура, но камерата не е снимала. То е още по-хубав. Трети, майка! То ми е трети! Трети пърч! Глеса, глеса. Цък, цък, цък. Твич, твич. Тух! Удари. Твич, твич, твич. Оп, удари. Виж какво го правят. Гонят го хиляди. Всеко метър е удар. Нямам пропус. Удари ли? А? Малко го притича, бе, много бавно, бе, човек, виж как, бавно, те го върви си, просто много бавно го, ето го, много бавно го водиш и фаща, просто ти си не можеш, аз 5 метра ни е 5, по-бавничко го водиш, не го засичиш, то е като ерия воблерче и е точно е тука за течението, е сила, 6-ти костур подред, дай са хвоста, много бавно водиш, метъш, и едва медва. И леки твичове. И едва медва да мога. Много бързо го водиш. То затова върви настрани. Бавно. Его, виж, силата му е в бавно. Ето сега, даже ето, тук и хората гледат на лайф демонстрация. На Мица. Много бавно. Ей, толкова е тригионък. Седмо мятане, седми костур на Мица. Харесва им отчето на допето. Преди ловехме. На огоста се ловеха на костури на око. Не знам кой го беше измислил това като деца. Много бавно водиш. И леко твич. Бавно, бавно. А така. Фанали го. Оп! Айде дубле. Мале е бати кеф. Дубъл, дубъл правиме с румбаки. 8-8. 8 мятения, 8 риби. И тие са хуй. Чак. Яшаш. 8-8. Да видим дали ще направиме 10 от 10. Оп! Ето го е! 9 от 9! На шибучицата! Опа! Още един костурец за шибучицата! Ей, дай брояча! Какво фана, бе? Оу, замрънка аванс! Ей, а тък му си мислехме въобще да не стъпваме тук, то гледайте какво стана! Гол след гол! Ето това прай кеф! Хоп! Чай малко развиеме аванса. Тук са всички костури от цялата ряка. Оп! Чукнеме. Той избега. Тие ще кажат на другите, ще спрат да кълът. Шибвай ги. Не, там, надалече. Не, бе, там в течението са. Това са, ако имахме едни силикони, щом на воблер кълват гол след гол. Крайно време беше да ни усетят. Извадихме 20 костура за 10 минути. Ей, това и кастинг прави тази шибучица, бе, ще я си щупа воблера от срещата. Оу, видях как те сдави.
Видях как те сдави, чуе. Е, тука на прага излиза често. Вече ни понаучиха, по-плахи са. Ох, котио, това се самообеси. А, не, какво ми удари, бе? Още един вид. Уклей, бе, братле. Уклей за устата, а? Уклей за устата. Кажи чест. И бако Румен хваща. Браво, бе. Топ джи. Устур, аз лова уклей. Не е честно, да знаеш. Не е честно. То мица фаща всичко, костури, кяфали и са и уклей. И то за устата не е шега. Два-три пъти удари преди да го засека. Той го имам как ми удари на камерата пред вас. Е, това беше добро. Лайфшот. И той вади. И Румен вади. Вахме над 100 костура. Вижте какво става. Капо, капо, капо. 4 на 4 места. 4 различни места, 4 капота и изведнъж е така в най-убитото място, дето щехме го подминаме отмързал. Гледайте какво става. Искам само да ви покажа. Дай. Ела насам. Почна да чиитва. Питам го, имаш ли силикон и вика нямам и виж, сложила силикон. Добро се в тена шибучицата. Опа. Как беше? Искаш да ловиш, идваш при мен. Мици пици. Е така е тук. Крия и аз. Топ. Само да ви покажа за къв човек става на въпрос. Вместо да имате да гледате кадри отстрани, отгоре, отдолу, нема. Опа, избега. Нашия лови топани. Избега му топана, ама сега ще си взема вовленчето. И ще го, го оставя на нула. Приятелче. Ей, скъса се, брат, скъса се. Пусни, приятелче. Пусни. Чакай, закачи се. Е, сега ще ти откачи. Дай, аз ти дам зеления, ти ми дай беля. После. После. Оп! Ей, приятелче. Ей, откачи си, бе. Тежък е живота на влогера. Гледайте са. Шибучица пауър. Леко, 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 с мица само въртите. Цък, цък, цък. Бабалюшка, бабалюшка. Опа, ето го. Хубав пърчис. Ще се опитам да ви докарвам костурите при вас. Под вода. Айде, потапям ви. Потапям ви, твичери, да кажете как е отдолу и дали ми гони. Беше под вода, пичове. След малко ви гмуркам отново, защото взех дайвинитито и подводната камера. Прецаквам си риболова заради вас, да видите как бият костури под вода. Ще прецакам и на Румен, сега като се разпяка тази камера. Дайте да видим дали ще последват и дали ще хванеме някое с камера. Удара на костурите под вода, страшен кеф. Оу! Брутален пасаж. Брутални кадри. Просто брутални кадри ще има. Данола е записвало, имаха 15-20 костура след малкия бял миц. Верно е. Няма да ловя обаче после и на вас ще ви е кеф и на мен ще ми е кеф, докато гледам кадрите. Дано да има нещо записано, защото е адски мът. Едно на милион хора. Хванах черна мряна на подводна камера. Гледай каква огромна черна мряна, бе. Нереално, брато. Хора, хванах огромна трофейна черна мряна. Това е за мряна, това си е трофейна рибка.
Вижте колко е голяма намица, това му е, вече не знам кой вид риба. Хвана абсолютно всякакви риби и гледайте каква мряна. Това така се раздърпа направо, аз съм с дайвинитито и с камерата и направо ми изкърти ръцете. Това е определено най-силната риба, със сигурен съм, че е по-силна дори и от пастървата. Гледайте, лошото е, удари на подводната камера докато снимаше, обаче стъкълцето нещо се е запотило и дано не е кадрите, въпреки че при това положение 100% е прецакало кадрите. Е, не, няма такъв кеф на мица. Уникално, уникално и то на беля, който взех от Румен. Сега се тая некоя щуклея да извадим. Некоя щуклевика му става да извадим. Как си го пожела? Как си го... Какво е това, бе, човек? Какво е това? Надявам се да го видим, не знам. Зелица, леко, леко. Майко мило. Какво фана, бе, врато? Как ти взе аванс? Клендзила, брат. Клендзила. Браво, бе. Първата клендзила за деня. Майко мило. Леко ще си скрита в камъните. Браво, бе, швец. Е, чакай, че ще ти такова, ще ти изправи куки. Стой, мале, това си е бучичка. Е, бати кефа, човек. Викам какво здави това. Ох. Ох, котио. На белия мица. Клендзил. Ох, котио, его как я ударя. Хора, ето много тусти борбен клендак. Направо сгънавели хънтъра на Румен. Ние го помислихме за огромна штука. Много силни и костурите са много силни. Ето на какво удари. Ето това е японско воблерче, струва около 20 кинта и направо разцепва. Ако си спомняте клипа от с дядото, дето хареса мица на една река на Видин, на него го отрепахме. Ето тук ще оставя видеото да се посмеете малко с дядката. Ли да видим какво е това, бе? Е, меташ и въртиш. Рибка, бе, рибка, изкуствена рибка. Те сега ще ти го метнем да го видиш. Е, добре ли, не е ли по-добре да е нещо светло, лъскаво, бронзово, е ли? Ма имам и такива, ма сега метам това. От яркото слънце метам това. И колко струва това, бе? Това ли, бе? 20 лева. 20 лева, викам. 20 лева! 20 лева! 20 лева! Да. Верно ли? Да. Абе, това не е българско, сигурно. Не е българско, не. Японско, японско. На Олнар. Пише Миц, не знам, Ес, не знам. Миц. Хвърли го в водата. Хора, от тая страна нямаме нито един удар. Като ги пускаме по течението, гол след гол, а от тая страна нямаме нито един удар. Така че има голямо значение откъде ще подходите, какъв ъгъл подавате при мамката. Ако бяхме слезнали от тук, щяхме направим 23 изкасти и да кажем, че няма риба. Затова винаги пробайте всичките посоки от всичките страни. Е, това е за устата. Още един оклей за устата. А я гледай, то е яден от штука, бе, човек. А това е, бро, това е точно за устата, копер. Кажи честно. Е, това се казва вече оклей за устата на мен. Ако не ми вярвате, че е зело, гледайте тук. При Румен е точно. Точно в устата е зела тройката на мица. Стоа миц, костур, оклей и трофеен кефала. Вижте оклея как е яден, което означава, че има какво? Бабин штукин или е шибнат от кормуран. Страшен кеф. Тоест оклей. Той риболов не е за изпускане. Ако има оклей на мица, с кеф ще си ги ловим. Да, бе. И тя усеща тази шибучи. Сега виж кафе, ама са красиви. Красавци, дебеланковци. Но то белия го взимат много. Тие са ми най-успешните цветове от този вобер. Зеления и белия. За японска примамка за 20 лева. Как вика чичето? 20 лева. Пак ли фана, бе? Спри се, бе, майка, бе. Спри се, бе. Нямаш спирачки, бе. Е, това му е лошото на Румен. Първоначално седи и гледа, покажеш му каква е примамката, покажеш му как се води, подиграеш му се един-два пъти, на петото калване го води по-добре от тебе и лови повече от теб. После ще изчезна Румен в клиповете. Как да го взимам? Хвана клендзилата, сега почнава ги пука повече от мен. Тоест, вие бихте ли го взели? Пишете долу в коментарите. Ма дебнат някъде там в течението, бе, човек. Са излезали на съвсем на плиткото да ловуват тия копели. Какво ще кажеш, как дърпа, бе, братле? Да, бе, ти, едно, като лук, като лук.
Да, аз такова нещо не би се е случвало, ама тия речните, ай те са дебели. Ти виж, че са тупани. Тествам за голямо, за най-големия костур. Във Вира. Майко, това беше чупене на въдица. Добре, първия краш тест. Отзад в колона успешен. Променяме играта. Е, са ще видите какво правим. Е, са бакови румен, няма да има шанс. Слагаме и това глис на Нико. Е така. Слагаме глистите на Нико. Отдолу един малък тайни фрай и това с чиклава, така че да сваля по-надолу. И това ще е убиец, този с петлин воблер. Само гледайте какво става. Броите до 5-6, тук е около 2 метра. 5-6 и по-100 си го вкарва по-надолу и по-надолу. Ето, с тупването додолу и гол. На Илекса. Казах ви, че системата е страшна. Халифакс, инжира си, да козата ги нема. Това воблерче с две тройки, безпощаден съспендър, направо ги смазва. Ще ви направя кутия с воблерите от клипа. Оставяте да пропадне 5-6 секунди и ще ви направя кутия с воблерите от клипа. Така че да имате абсолютно всичко. Ооо! Ох, леле! Ох, леле! Два! Ей, откачи се, втория се откачи! На никото е ударил, опс, тлъстия костурък. Ох, батко, гледайте го какъв е. Гребен е с тлъст, породи с пърчес. Като се удря на никото костура и прави по-добри твичове на другия воблер от мене и костурите откачат. Костура бие на това, горе на силикона, оттам почва да бега така и то от воблер отзад откача и другите 10 след него. Той твичва по-добре от мене, прави по-добри движения от мене, отколко аз съм с въдицата. И ти отзад откачат. Това лого означава, че 5 лева от всяка въдица, шибучица отиват или за зарибяване, или за опазване на околната среда. Това е зелена лайн въдица с мисия. Патриотични дизайни. Лъвски. Български дизайн. Yeah! И тис. Не мога да те фокусна. Румен хвана и бяла риба. Направо вече само сомче остава да извадим от тук. Тък му щехме да си ходиме и гледайте какво стана. Аха, аха, да прибера. И белчанин. Тък му да прибера и вижте каква хубава белка, хора. Бяла рибка. Е, няма такъв кеф. Просто няма такъв кеф и всичко това в един вир. Мряна, бяла риба. И в един ден. И в един ден. Е, това е. И бяла риба. Неочаквано добра комбинация. Е, няма такъв кеф. Тък му щяхме да си ходиме. Това вир направо има всичко в него. Страшно. Къде ти удари? Той е тяло ли? Ма спре костура, виж, и залезе слънцето и тръгна друго. Пак бяла риба, не мога да повярвам. Още една бялка. Аз имам костур, а Румен вади бялка. Обаче е дребна. Само искам да видите Вели Хънтера какво прави. Оп! 400 грама белка, как я дига с въдицата 2.10. Това са силови въдици, хора. Няма слава. А вижте, аз лова с грамче волфрам. Дали си отговаря на теста? Въдицата определено си отговаря на теста. Това ми е трети костура. Е тука на Нико, на белия червей. На лакс върма. Страшен кеф, страшен кеф. Тая въдичка много ме изкефи. Румбаки са си пере с Вали и Хънтърчето. Не е глупав. Белки, костури, страшен кеф. Мазна. Нага, о не, майко, гледай бе брат, гледай бе брат, ето що не мога го лапнат. Яшаш, яшаш, и мало и големи парчовини бе. Уха, all eyes on me, all eyes on me, big purchase, времето се развали и почнаха големите костури. И я гледай, това е като белка. Голям дърт пърч, страшен кеф с тая въдичка. Ето тук може да видите специално за костури. Страшен кеф. Голям костур, белки, мрени, шибучицата е тествана с от грамче до 12-13, даже метах и 14, но по-плахо, но 12 грама ги стреля мъжката, а 8 със всичка сила е хамала. Няма чупене, така че определено тестът е успешен, усеща и най-малките почуквания.
Лично мене много ме изкефи, дори мога и без някаква скъпа въдица ми да си пукам с шибучицата. Езве! Най-големия пърч на реката е това. Колкото на Румен белите рибки. Аз съм си омазал носа нещо. И не казваш, се срамувам тук на кадрите. Май набарах къде са големите. Не набарах къде са големите, ама ню-ню. Фанах баща ти преди малко. Фанах деда ти преди малко, рапонец. Мале, какви с тия силикончета трябва поръчаме от тех? Това е един бел червей, дето съм го бъкнал по кутиите. На Нико. Направо не му, нищо не правя, само го оставям долу на дъното и го взимам. Дай брояча, бе, брат. Не, бе, то просто не дава да падне, бе, хора. Никурн. Ей, то много красив. То е като красавец, като по учебник за костур. Е, това е точно костура. Перфектната костурска форма. И цвят. Идеален, идеален. То бих си го взел за аквариум, ако имаше как да го пренесем. И в какво. Тестваме въдичката с абсолютно всякакви примамки, условия, далекобойност. Искам да видя във всякакви условия, всякакви примамки. Въртележки въртях, на въртележки помежду другото не искат. Грамажи също правиме тестове. Ей, с закачки правиме тестове. Скасах. Викам, метнах и ми излезе брада и викам, леко по леко ще удара с това и то, гледай какво стана. Взе, че ми удари хубав костур, настисна и ми върза брадата на възъл. И то бая едър. Гледай колко метра ми спука тоя костур. Е, това е лова костурна ръка и той е супер як. Мале, как щехме да пропуснем това место от мързел. 40 лева килото за сушен петрохан. Мале, сега се наградиме, меско. 40 лева му беше килото на това нещо. Изглежда много вкусно. Бенджи Закс, Звездния принц, той като го гледам, горкия не е ял от 2 месеца. Вижте как им се броят ребрата. Не знам защо абсолютно всички кучета в Гърция са по този начин. Хората не ги хранят ли какво? Ела, ела. Това не е ял месо сигурно никога. Ела, искаш ли още? Айде, ваде! Богат си, че